появили в живота на различни места, в различно време и не е имало контакт. Тур Хердал не е можел да се справи с тази банда, бих казал, от учени, които твърдят нещо, което не е съществено, но го твърдят. И той решава да направи това пътуване на Кон-Тики. Прави балсовия сал, слага пет човека до себе си, учени и се, нито един качествен моряк не е имало, но са били хора с дух, хора с идея и те преплават до Полинезия, Тихия океан, с което на практика се доказва общо взето тази теория за миграцията от изток, т.е. от южните брегове, от западните брегове на Южна Америка към Азия.